Днес, приятели, ще ви разкажа за най-големият капан, в който сме попаднали. Да, ще ви разкажа какво ще се случи с вас, ако просто я спрете тази захар за 2 седмици или за месец. Да, и всичко, което ще ви кажа, е научно доказано. Ще ви разкажа за големият захарен капан. И темата няма да ви е удобна, обещавам ви го. Но нека да видим. Сега ще започна от тук. Замисляли ли сте се някога въобще защо, ще ви го докажа, че се храните постоянно, въпреки че се храните постоянно, сте уморени. Това не е логично. Храната служи за енергия. Но въпреки това на вас ви се спи по средата на работния ден. Не, това не е реално. Не само губите фокус и изведнъж изпитвате някакъв непреодолим, стържещ глад за нещо сладко, а пък скоро сте си хапвали. И сега, какво правите? Посягате към захарта. Изяждате един бърз въглехидрат, за да получите онзи енергиен, мечтан тласък и да се събудите. И това ви звучи напълно логично, защото знаем, че захарта е бърз въглехидрат. Но къде е капанът тук? Къде е грешката? Това, приятели, е най-голямата илюзия и най-опасният капан, в който всички ние сме попаднали, включително често и аз. Днес ще ви кажа истината и искам всички да се замислим сериозно. Какво реално би се случило с нас, ако вземем категоричното решение да дръпнем шалтера на тая захар? Да, напълно, ама без никакви изключения. Нека да приемем, че ще го направим за половин месец. Само 15 дни. И за да мога наистина да ви мотивирам, за да мога да ви замисля, искам да ви разкажа за първият капан. Тук ще поднасям само доказателства. Първият капан е, забележете, парадоксът на енергията. Така че ще започна с най-голямата лъжа. Да, ние ядем захар, за да се заредим с енергия, а тя всъщност ни приспива. Само от това трябва да ни мигне лампичката, че нещо не е наред. Когато изядем нещо сладко, ние очакваме енергиен пик. Да, и може би ще го получим за момент. Но реалността е, че високата кръвна захар буквално изтощава мозъка ни. Да, ето защо се чувствате като в кома и усещането за тежест веднага след хранене. Но капанът щраква малко и след това той продължава. За да се справи с тази захарна атака, и тя е брутална, тялото му се налага да освобождава хормон, специален хормон, който трябва рязко да свали кръвната захар надолу. И така, изпадате в състояние на глипогликемия. И какво се случва тогава? Енергията се срива напълно и тялото започва да иска още захар. И за да може да ви спаси. Това е омагьосан кръг. И така, повечето не си давате горивото. Да, вие се въртите в един безкраен, изтощителен, омагьосан кръг, но това е кръг на зависимост. Харесвате ме или не, ще продължа да бъда неудобна и ще забия с вторият капан, а именно матрицата на глада. Това си е жива матрица, защото тук идва втора огромна заблуда. Нека да ви кажа истината сега, каквато е. Захарта е това, което ви държи постоянно гладни. Ще го повторя. Захарта е тази, която ви държи постоянно гладни. Защо? Тъй като тя е токсична в големи количества, тялото ви се опитва да се защити, като просто започва да я отхвърля. Тялото ви казва не. Този защитен механизъм се нарича инсулинова резистентност.
тялото ви умишлено, нарочно блокира инсулина, за да спре навлизането на тази токсична захар вътре в клетките ви, горките ви клетки. Но има един много огромен проблем. Инсулинът е ключът въобще, той е на входа, който допуска вътре не само захар, но и жизнено важни хранителни вещества, витамини, минерали. И сега, тук картината започва да си е направо тъжна. Защото, когато тялото ви затвори вратата за захарта, защото то иска да се защити от нея, по този начин то затваря вратата и за всички ценни хранителни вещества. И после не се питайте защо сте изпаднали в дефицити. Парадоксът е жесток. Вие преяждате, стомахът ви е пълен, но на клетъчно ниво вие буквално умирате от глад. Клетките ви не получават нищо. Ето защо никога някакси не сте сити. Какво обаче се случва, когато излезете от тази матрица, от този зъл капан? Да, има и добра новина. Искам сега да се усмихнем заедно и да осъзнаем какво се случва, когато спрем захарта за половин месец само, с толкова малко. Трансформацията е направо поразителна и прилича на чудо. Сега индивидуално е, но ще ви кажа най-често какво се случва. Обичайно първите 3 дни се случва едно така сериозно превключване. За да се изчистите, тялото ви трябва да преобразува основното си гориво. Да спре да работи на захар, защото досега енергията, на която тялото ви се е уповавало, е било захарта. Това е бензинът, е бил, но той е бил грешния бензин. И сега то трябва да се научи как да не ползва захарта като гориво, а нещо друго, по-добро. Тоест, то трябва да спре да работи на захар и да започне да черпи сила от новото гориво. И то е мазнините. Да. Този преход отнема около 3 дни. При някой може да е малко повече. Да, възможно е да се почувствате зле в началото, защото тялото ви се адаптира. Сега то преминава през своеобразна абстиненция. И му е трудно. Но ето моята малка тайна. Ако през тези 3 дни приемате малко от витамините B, цялата B група, сега някои го правят чрез хранителна мая, но може да се позовете да използвате добавка като B комплекс, но и също калий. С дозите трябва да сте внимателни. И този дискомфорт просто изчезва. Да, витамини от групата B и калий, за да си спестите мъчителните състояния. Ето, че има трикове. Няма дори да разберете, че преминавате през най-трудната фаза, вероятно. А след това идва магията. Светкавично отслабване и край на този глад, нелогичен, защото още през първата седмица ще изхвърлите огромно количество токсична задържана вода. А след това ще започнете да топите чисти мазнини. Някои хора губят до 6 кг излишни течности само за 7 дни. Това, хора, е огромно облегчение за сърцето ви. Да, за цялото ви тяло. Дрехите ще започнат да ви стават някакси по-широки около талията, забележите. Запомнете, коремът е най-правилният индикатор. Ядете ли захар, той се разширява. Спрете ли я, той се свива. И тук моля за търпение и никога не се сравнявайте с други. Защото при някой този процес се случва по-бързо, при друг по-бавно. Не се сравнявайте. Бъдете търпеливи. Доверете се на тялото си. Но какво става с апетитът? Много важно.
той просто започва да изчезва постепенно. Защо? Защото когато спрете захарта, инсулиновата резистентност се обръща. Клетките ви най-накрая започват да приемат витамините и минералите. Това, за което те са си мечтали, вашите клетки. Те са вече истински нахранени и вие спирате да бъдете гладни. Когато клетката е сита, няма да има нужда мозъкът да изпраща импулс за глад. Той го прави само когато клетката е гладна. Така че нахранете клетките и апетитът ще изчезне. Той няма да е нужен. Ще ви е нужен само колкото да изпълнява ролите в тялото си. Така, получава се едно събуждане на мозъка. Много важно. Това ми е любимата част. Представете ли си, че мозъкът може да се събуди? И всичко това, без да е така, нагоре и надолу, а постоянно. Тоест, без резките скокове на захарта. Мозъка ви се събужда от хибернация, от полуспящо състояние. И така, ще усетите, че умората след хранене някак си вече няма. Много важно. Ще станете по-спокойни. Знам, пробвала съм и едното, и другото. И със сладко, и без сладко. А разликата е огромна. Така че да, ще станете по-спокойни, много по-малко стресирани и определено ще сте дори много по-приятна компания за околните, което не е за подценяване. Фокусът ви ще стане лазерен и сега ще си кажете, ама как? Някак си вече съм по-умен. Опитайте. Но нека да ви кажа най-удивителното. Тъй като тялото ви преминава на алтернативно мазнинно гориво, а не захарно, мазнинното гориво се на така наречените кетони и сега вие буквално ще започнете да изграждате нови мозъчни клетки. Кетоните директно подпомагат растежа на нервната система. И сега става ми все по-красиво. Да. Вижте как продължава картината. И тя е реалистична. Хора, ето ги още бонуси. Чиста кожа и балансирани хормони. Кожата ви, приятели, ще започне да сияе. Акнето ще започне да поизчезва. Захарта вдига инсулина, което при жените повишава андрогените и предизвиква пъпки. При мъжете пък този същият висок инсулин, който смазва производството на тестостерон, всичко това ще започне да се коригира. Спирането на захарта ще върне хормоните ви в перфектен баланс. Ще сте свидетели на един дълбок рестарт на органите. На клетъчно ниво във вас ще започнат да се изграждат нови ензими. Да, това са уния малки работни машинки, програмирани да горят мазнини. И сега вие ще имате ензимите, които да горят мазнините. Да, прекрасно е, нали? Но има още. Възпаления, болка. Знам как ги ненавиждате. Скованост в ставите. Някак си магически ще намалеят и то драстично. Артериите ви ще се изчистят от възпаленията, което в дългосрочен план рязко намалява риска от убийци номер 1 – инфаркт и инсулт. Но има още красиво. Черният ви дроб ще започне да изгаря натрупаните в него мазнини, за да ги ползва за енергия. Така реално се лекува, приятели, омазнения черен дроб. Оставете всичко друго. Да, има бял трън, да, има куп неща. Може да ги приемате. Те ще подпомогнат процеса. Но най-главното е това, за което ви говоря в момента. Ето така се лекува омазнен черен дроб. Стигаме, питайте за вълшебното хапче. Но нека да продължа. Какво ще се случи с функцията на бъбреците? Толкова важен орган. Също ще се подобри,
И то осезателно. Вижте, това не е някаква диета. Не гледайте на това като на диета. Погледнете го такова, каквото е в действителност. Това, приятели, е реален, истински рестарт на вашата биологична машина, на вашето тяло. Доказателството е в самите резултати. Или, както се казва, това си е черешката на тортата. Макар че точно такива десерти вече изобщо няма да искате да ядете. Да, естествено ще се ограничи нуждата ви от сладко. Просто потърпете. При някой ще стане по-бързо, при други по-бавно. Но винаги става. И сега, ако сте готови да опитате, искате повече подкрепа, си мисля за нещо интересно и тук ще ви питам в коментарите, да направя нещо безплатно. Да. Например си мисля аз, че може да направя някои мои видеоклипове в аудиоформат, т.е. да ги слушате, докато шофирате, тренирате или се разхождате. Да, поставям си голяма цел, това ще ми отнеме време. Кажете в коментарите дали го искате. Не мога да ви обещая, но ако са твърде много тези коментари, определено ще ме бутнете в тази посока. Така че ми се иска там да откриете нещо като мини курсове, нови рецепти, много полезни ресурси за изтегляне, включително и в PDF формат за четене. Сваляте го, тествате ми и казвате какво мислите. Наистина искам да чуя вашето безпристрастно мнение. Но, приятели, спрете я тая захар за 15 дни. Събудете тялото си. Излезте от този капан най-после. Бъдете здрави, умни и красиви. Чао!